Бившият премиер Николай Денков призова Бойко Борисов на публичен дебат. Как ще продължи промяната? Тук е кандидатът за депутат от Продължаваме промяната Демократична България Йордан Терзийски. Здравейте! Здравейте! Да започнем обаче с новината от тази седмица. Продължаваме промяната Демократична България поиска извънредно заседание и изслушване на служебния министър-председател Димитър Главчев по отношение на резолюцията за Сребреница. Защо взехте това решение и какво бихте казали на онези, които биха ви обвинили, че, че искате да използвате парламентарната трибуна за предизборна агитация? Дни преди изборите. Първо, вие виждате конституционните промени как имат реален ефект в момента. В момента има работещ парламент, който може да се свика и може да изслуша премиера по една изключително важна тема. И това ще бъде факт през следващата седмица, защото наистина премиера дължи обяснения. Защото аз до този момент не чух изявление от него и нямаше така ясна позиция от Министерски съвет. Защото той много ясно трябва да каже откъде дойде тази промяна на позицията, кой му се обади, защо му се обади и защо беше така подложен на натиск госпожа Стоева. Между другото, поздравления за нея. Аз имах среща с нея в ООН още началото на тази година. Тя наистина е един успешен български дипломат. И това е нещо, за което ние говорим, че трябва да има повече хора, които са експерти на правилните места, а не политически назначения. Защото ако там е поставена една пионка, това ще бъде управлението. Ще му се обади Главчев, Борисов, Пеевски и човек е дължен да изпълни, защото той е там поставен да изпълни една мисия. Затова трябва да има не само в ООН, трябва да има във всяка един български регулатор, във всяка една българска институция, трябва да има експерти, които са независими и които работят в името на България. И точно за това ние трябва да слушаме господин Главчев, защото и да той да понесе съответната отговорност за своите действия. Само да кажа, че Министерски съвет пусна една позиция и каза, че изтеклите факсимили не са част от пълния обем кореспонденция между София и посолството ни в ООН. Но въпрос, който ще бъде изяснен, очевидно в пленарната зала. Как си представяте, господин Терзийски, Продължаваме промяната Демократична България в следващото народно събрание? По-скоро в управлението или по-скоро в опозиция? Аз си представям, че ние ще продължим да работим по начина, по който сме работили досега. Ще продължим да се борим за каузите, за които сме се борили. Ще продължим да се борим за справедливост, ще продължим да се борим за прозрачен избор на регулатори, за качествено здравеопазване, образование, за всичко друго. Под каква форма точно ще се борим? Но е това ще решат управлението, отколкото в опозицията. Това ще решат българските граждани на изборите. Да. Защото трябва да знаем каква е алтернативата. Алтернативата е Борисов и Пеевски, алтернативата е постната пица, алтернативата е управление точно по този начин, чрез телефонни обаждания и натискане на едни копчета на едни хора, които трябва да свършат определена работа в определен интерес. Това е другата алтернатива, която ние не трябва да допускаме да се случва. С тази алтернатива обаче излизате от общо управление и общо конституционно мнозинство. Така че колко пъде е алтернатива за вас сега в сравнение с периода от преди 10 месеца? Ние много ясно заявихме, че ние управление с Борисов и Пеевски няма как да направим. То се видя, че няма как да се случат реформите, за които ние сме се борили заедно с тях. Защото те ни предлагат. С тях гласувахте Конституцията. Така, това беше една от основните реформи. Това имах предвид. И тя има своя ефект, както ви казах и в момента. Благодарение на това ние ще имаме изслушване на премиера и ще чуем някои неща. Тоест, ние платихме тази цена, за да може да се случат тези реформи. И да, наистина беше трудно, но резултата е факт. Но в момента това, което те ни предлагат, политиката на постната пица, политиката на стабилното крадене, което те искат да върнат, няма как да допуснем това да се случи. Защото, както видях, те искаха да вземат 8 лева от пенсионерите. Нагледаха се точно в 8 лева на пенсионерите. Се нагледаха, искаха да дигнат цената на тока. Господин Терзийски, не е вярно това за 8 лева за пенсионерите. Напротив, знаете, единият процент, за който ставаше въпрос, трябваше и след наша реакция това нещо много бързо се промени. Променено преди това. Когато имаше реакция, много бързо се случиха нещата. Тоест, когато има адекватен отпор на техните действия, дори те се принуждават да действат правилно. Но точно това ние трябва да имаме голямо представителство в Народното събрание, за да имаме механизъм, по който дали ще управляваме, дали ще променяме политика или в опозиция, това ще решат хората, но трябва да имаме представителство там, за да имаме реално влияние върху политиките, които се случват.
наистина прави впечатление много острите ви критики между вас и ГЕРБ и Движението за права и свободи. Кажете, виждате ли Продължаваме промяната в Демократична България в мнозинство, което изключва тези две формации и на какъв принцип ще бъде то? Тъй като социолозите подреждат по един или по друг начин политическите сили и извън тези две формации, за които говорихме досега, са БСП, Възраждане и Има такъв народ. Виждате ли се, изпълнявайки вашите цели с тези три формации? Това, което виждам към момента е, че има едно мнозинство, което не иска да се върне модела на Борисов и Пеевски. Има едно мнозинство, което иска да има правителство, демократично, правителство, което да реализира промените в България, правителство, което да води България към Шенген, към еврозоната, правителство, което да повишава доходите на хората, което да има прозрачност и всички тези политики, за които ви казах. И тук е въпроса да това мнозинство да се прехвърли в Народното събрание, защото това мнозинство го има. Тези хора, които искат промени, тези хора, които искат реформи, тях ги има. И те са мнозинство в обществото. Хората, които искат стабилното крадене на ГЕРБ, са малцинство, но съжаление, те са много по-организирани и те отиват да гласуват. Въпросът е всички останали, които искаме промяна, да отидем и да гласуваме на 9, за да се реализира тази промяна в парламент. Сега един цитат от Асен Василев. Продължаваме промяната Демократична България няма да влиза в коалиции с ГЕРБ и ДПС, докато лидери на партиите са Бойко Борисов и Делян Пеевски. Сега аз съм свикнал обаче да преценявам всяка дума. Той говори за няма да влиза в коалиции. Възможно ли е да влезете в... Аз си мислех, че за последно ще използвам преди кампанията, ама пак ще трябва да се използва думата сглобка. Да ще влезете ли в сглобка, не в коалиции, в тези формации? Тук няма смисъл да се хващаме за думата. Аз искам пък да ви питам вас. Вие искате ли вас да ви управлява правителство на Борисов и Пеевски? Както и всеки един друг гласоподавател. Аз не искам. Вие като, примерно... Аз съм журналист, да, който в момента е в кампания. Въпрос. Няма как изобщо да ви отговоря. Това е риторичен, просто очаквам отговор. Въпросът е към всеки един... Аз искам редовно, стабилно правителство, което да не предизвика съмнения за това в коя посока се движи България, защото ето това ще каже, че е важно да се, да се затвърждават европейската перспектива на България и да не се поставя под съмнение нищо във външно-политическата ни ориентация. Точно така. Абсолютно съм съгласен. И точно за това няма как ние да допуснем едни псевдо-евроатлантици, защото щом с едно телефонно обаждане България може да промени ориентацията да кажа, си. Това не е, по никакъв начин не е доказано какви телефонни обаждане. Добре, нека да дойде премиера и да обясни. Да. Но що може да се подаде на външен натиск и може толкова бързо да се промени българската ориентация, представете си какво може да стане при едно редовно правителство, което има мнозинство за себе си. Точно за това е важно ние да имаме така представителство, което наистина да може да реализира тези политики и да има България да има една предвидимост към своите партньори в Европа и разбира се вътре. Сега един цитат на Бойко Борисов. ПП и ДБ ми дължат една ротация. Да си дадат един да пътува и да ни подкрепят за наше правителство. Това може да го преглътнем, когато имаме наш силен премиер и това може. Как ви се струва като вариант след 9 юни? Той казва нещо, някой дължи нещо. Аз на Борисов нищо не му дължа, честно казано. Но той дължи, според мен, обяснение дали с тези думи за силен премиер визира господин Пеевски. Защото за разлика от 2013-та, когато не беше ясно кой предлага Пеевски, сега може би става ясно чрез тези му думи. Социологическите проучвания, много тънка е границата между вас, Възраждане и Движението за права и свободи. Имате ли отговор защо се стигна до тук? Това, което виждам всеки ден на терен, в разговорите си с хората, наистина виждам сериозна подкрепа. И хората ни вярват и ни подкрепят. Но наистина има една група, която все още се колебае дали да отиде да гласува. Тя не се колебае за кого. Тя е гласувала за нас. Тя знае, че ние сме единствените, които можем да направим промените в България. Тя знае, че се борихме през последните 3 години, но не малко сърдите заради това, че направихме управление с ГЕРБ. И точно това е нашата роля в кампанията. Да обясним на тази група, колкото и да е голяма тя, че не отивайки да гласува, това не решава проблема. Напротив, задълбочава го. Това не наказва нас, това наказва целият процес от последните 4 години на протестна вълна, на желания за промени. И точно тук е момента да ги убедим, че
Това е единствен начин. Те разбират, че нямаше друг начин, освен управление с ГЕРБ. Те разбират, че нямаше друг начин, по които тези промени и реформи да се случат. Но разбира се, всичко това се идва на цената на някакви компромиси. И не всички хора са готови да го разберат. Но когато им се обясни в личен разговор и се видят резултатите, повишението на доходите, повишението на пенсиите, реформите, които бяха направени, те наистина го разбират и когато се направи откровен разговор, това наистина стигаме много по-близо. Това беше и ролята на Кирил Петков, Асен Василев, които на академик Денков, те обиколяват в момента България и се срещат с всеки човек лице в лице и говорят тези неща, правят едни презентации, които са с числа, които не са просто едни политически лозунги. Това са факти. Колко се увеличило всеки един от тези пунктове, за които обясних. В началото на предаването тук беше политолога Димитър Ганев от Тренд и той каза, че ако Възраждане е втора политическа сила, защото границите са много малки, това ще направи много по-лесно събирането на едно управление на базата на, пак ще използвам едно клише, евроатлантически ценности и партии, които споделят един и същи път. Виждате ли подобна възможност и за след 9 юни отново на този принцип да се вземе решение, къде ще участва ППДБ? Аз не смятам, че ние имаме общ път с Борисов и Пеевски. И внушенията, че един вид това е единственият вариант за България, мисля, че са неоснователни. Не внушавам нищо. Просто питам Възраждане втората, ако е втора сила, дали ще бъдат по-лесни разговорите помежду ви, между формации, които смятат Европейския съюз и членство на България в НАТО, като български приоритет, национален приоритет. Наша цел е да бъдем с максимален резултат на тези избори. Ние се целим в първото място, разбира се, защото само така можем да налагаме политики. Да. Защото само така нашия глас ще се чува по-силно в парламента, дали като управляващи, дали като опозиция, но наистина, имайки максимално представителство в парламента, само това е единственият начин. Няма друга партия и коалиция, която в момента може да гарантира всички тези промени, за които аз ви казах по-рано. ЦИК реши да бъдат свалени билбордовете с Николай Денков и снимките на Бойко Борисов и Делян Пеевски. Чия беше всъщност идеята за този тип агитация? Аз не знам чия е била идеята, но е комичен така страха на господин Борисов да бъде поставен и да бъде сравняван до академик Денков, заедно с господин Пеевски, разбира се. Така че това е нещо, което ми вправи впечатление, така силното притеснение, но може би го разбирам, защото слагайки го до един академик и наистина успешен премиер от последната година, така сравнението не е в негова полза просто. Николай Денков всъщност покани Бойко Борисов за публичен дебат. Има ли резултат, отговор от ГЕРБ? Доколкото знам, резултатът е тишина. Не съм чул да има такъв отговор, а и не си спомням през последните 15-ти на години да имало дебат лидерски на парламентарни избори. И за съжаление, господин Борисов бяга от един такъв формат, защото знае, че вероятно не е в негова полза. Той е много силен на афоризми, на байганевщини пред журналисти и пред негови фенки. Но когато застане срещу един академик като господин Денков и се говори за реални политики, за реални реформи, за ангажименти, там някак си смелостта изчезва. То ще има представител на ГЕРБ след малко, аз ще задам и на него този въпрос, но в края на разговора да ви попитам все пак за тази размяна на реплики, в която се включи и президента. Той каза следното: хора, които през живота си са стискали само детско пистолетче, вземат решение за изпращане на оръжия. Ако някои наши политици са много напористи в тези свои решения, нека преминат поне един месец интензивна военна подготовка и да подпишат декларация, че ако се наложи, ще воюват за България. Какво бихте отговорили на президента и неговата стилистика? Аз мисля, че много ясно се каза, че военни няма да бъдат пращани в Украина да воюват. И това продължава да се спекулира с тази тема, да се внушават страхове. Мисля, че това в момента е излишно. А за смелост да говорим, господин президент избяга от 9 страни в 10-та, когато тук имаше среща на НАТО. Нали, мисля, че е излишно.
А и само да довърша от предния въпрос, понеже ми казахте, че ще има и ваш гост от ГЕРБ, може да го попитате един въпрос от мен. Защо аз съм свободен депутат и аз никой няма как да ме накара да гласувам за правителството на господин Пеевски? Много ми е интересно колегата от ГЕРБ, ако Борисов му се обади и му каже, ще натиснеш копчето за Пеевски да бъде премиер, те как ще реагират? Могат ли поне този ангажимент от към момента, че няма да подкрепят един такъв премиер? Защото аз не мисля, че те има достатъчно свободна воля. Вие вярвате, господин... че ГЕРБ може да издигне друг лидер за министър-председател. То, между другото, Николай Денков се получи един път, ама той да кажем, че не е сред партийното ръководство. Не, интересно ми е дали ако им се обадят и трябва да гласуват за господин Пеевски да бъде премиер, как биха отговорили? Разбрах ви. Сега, на финала сме... очаквате ли, че ако 50-тия парламент не излъчи стабилно и редовно правителство, ще се засилят онези гласове, които са евроскептични? Аз не мисля, че ценностите на български избирател могат да се променят за едни избори, европейските ценности. Няма хората изведнъж да станат, да се отрекат от Европа или да почнат да пращат децата си да учат в Русия. Това няма как да се случи. Нашия проблем не е с Европа, нашия проблем е с скептицизма тук вътре. Защото има скептицизъм към това, можем ли да се преборим с скритата власт, как може да стане това, да. Кога може да стане това. Така че аз не очаквам евроскептицизъм, очаквам наистина пълна мобилизация, за да може да си решим вътрешните проблеми, за да бъдем силни в Европа. На финала номера на бюлетината е защо хората да гласуват за вас? Номер 14, да ни подкрепят за едно нормална европейска България, да може да реализираме едно такова мнозинство, едно такова управление. Благодаря. Йордан Терзийски, благодаря. Кандидат за депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Ние продължаваме нататък. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването ще видите. Изборът на България. Новата власт от София до Брюк.